Здравейте! Знаете кои сме си, Рон? Не сме го чували. Много ни е здраво. Пага сме на тази камерна сцена в най-якия град в света. Браво!
цели. Сега ще видим следващото. Браво, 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 браво! Yeah.
искам да кажа нещо на тия хора, тебе. Да се извиня, че съм с гръб към тях. Защото е много неуважително това, обаче е просто условен. Извинявайте още един път. Давай директно по същество. Пък аз по същество. Понеже тук има много приятели от дори от детинство. Ще помоля Иван да ми вземе много уиски, защото вече навлизаме така. На сметката на групата. Не думай, Иван, защо го правите? Иван, ти имаш уиски. И една бира. Thank you.
боли вече го поставихме, ти даме синтезатори. Аз малко така. Малко изненадващо влязох с това представяне. Ще представя групата, други думи. На баса е Дано. Ицу, както казахме. Сашо Кориняк. И Наско Барабани. Тарашки! Good.
една песен, която звучи малко по-така западно. Мисля, ще да почетем един много голям музикант, който се отиде преди два дена, Джо Кокър. Thank you.
Ето се ракуре. Показват бели руски. Добре, правим още много бързо и... Тесвина. Thank you.